Ден пореден с публик спикинг. Нямам въздух, защото преди малко правих лице в опори. Днес искам да ви кажа, че нещо нямам настроение, не е като вчера с Ихуахо. Ама пак се опитам да си го дигна. Нещо не ми се получава този път. Опитам се да подскачам, да дишам дълбоко, да правя лицеви, освен да направя някакво друго бърпи. Макар че днеска в залата, още на тренировката за Захари, направих 112 бърпита, после предизвикателство още 10, така че днеска съм на 122 бърпита и не мисля да правя повече. И може би се чувствам малко изморен и отпаднал и затова нямам енергия. Това беше за днеска.